Той даже днеска не знае, че и тука. Утре го питайте, няма да помни. Знаете ли къде се намирате сега? Не знам, бе. Аз така и не разбрах кой сте вие, господине, в този спор. Той е някакъв мой. Някакъв ваш. Вие с охрана ли се движите? Той е обиден от едно ваше предложение, което сте направили неотдавна, да се съблечете гола и да му покажете гърдите си. Не гърдите си, задника си. Беше в банята. Синът ви Димитър ли? Димитър. И беше в банята. Бръснеше се, гол беше. И той господин Зималта се ударил с камък у главата. И оле, Димитър ме би, Димитър ме удари. По какъв начин този строеж на вас ви пречи? Ми преча ми. Виждате, че ми преча. Тези пуйки ваши ли са? Застава на балкона с бинокъл и казва: аз ви наблюдавам, внимавайте какво правите. Някой от работниците или аз, ако чукнем един път с чука, той взема една теникия и една пръчка и започва да чука. Колкото пъти чукна аз с чука, толкова пъти той чукне с по теникията. Госпожо Капсъзова, като старейшината, нека последните думи бъдат от вас. Как приключваме този спор? Ми харесвате да ви кажа и винаги ви гледам по телевизия. А сега и на живо. И сега и на живо. Че има в колата пистолет и ще ме застреля. Откъде сте сигурен, че именно вас псува? Може да псува съпругата си, теоретично. Да, може. И споменава името. И ми казва се Буклук, този Буклук. Аз за него съм Буклук. Той персонално вас нарича ли ви Буклук или просто вие се разпознавате в обидата Буклук? Нарича ме Буклук. Лично. Но господин ме. Георгиев казва ли кой е Буклука? Буклука е Дончо. Аз съм Буклук. Цитирайте точно какво изрича. То Буклук ще го побъркам, Дончо. То ще му майна. Аз съм Буклук. Мъжето ще влезе, аз с дърва да взема и той ще ме причака да ме ликвидира. Понеже аз ми се падна на многогодишната баница, бебе. И действително, сина ми се обави преди две седмици. Вие как си представяте по телефон да чуя аз, че снаха му ще ражда, че ще има бебе и така нататък. Може да не е по телефон, може да е по телепатия, но неговото, според мен, е леко притесняващо, да не кажа абсурдно твърдение, е, че сте поставили камери в жилището му и в автомобила му. Господин Стайков, господин Георгиев, как е влезнал в имота ви? Ами без злом. Той е шперц. Той си каже как е влезнал. Влезнал и не един път е влезнал. Виждали ли сте го? Аз не съм го виждал. Вие лично видяхте ли ги камерите? Видял съм ги, аз съм ги открил аз. Поне 15 не съм открил. Лично. И като 15 камери, това е сериозна инвестиция. А в себе си имате ли камера? Да. Покажете. И отвън цветята от хола съм ги извадил, понеже се съмнявах, че в тях има. И са пред вратата и по тях има камери. Камери, разположени по цветята. Много странно място за позициониране на камери. Камера, която се побира в портфела ви. Да, камера, която се прибира в портфела ми и е мини камера. Къде виждате камерата? Ето малко е камера. Тази въжка наричате камера? Да, тази въжка е камера, да. Вие ли споделяте абсурдните твърдения на господин Стайков? Абсолютно, защото аз съм до него. Абсолютно. Защо не смятате, че това не е лисна въжка, не е буклук, а е камера? Господин Георгиев, не искам да съм на ваше място. Да. И аз съм сигурен, че не искаш си на мое място. Господин Стайков, според вас, съседът ви, господин Георгиев, вижда ли в реално време какво се случва във вашето жилище? Да, вижда. Къде сте сигурен, че той вижда в реално време? На 100%. Ще ви кажа онава вече. Аз в 11 се бег в туалетната и го чувам как... Няма да ви питам по каква нужда. Няма значение. И го чувам как този казва. Това буклук вика яде един домат, малко сълнение в елика хляб. Откъде ще знае аз какво я съм ял? Господин Стайков, възможно ли е да се фиксирате неоснователно върху вашия съсед? Как да се фиксира? Аз хода на работа.
две камери в банята, аз ги сипах с отверката и го чувам той как казва, то Букук се сипа две камери в банята, сега аз как ще го наблюдавам. За начало може да се къпете по бански. Всичко сме казали пред полицията еднакво, абсолютно една. Горките полицайски какво се занимават?